Ето и било най-кочанското! Този камък ще пада ли тук? Да го почистят, опа! Много преди да не другите племена. Точно от ескимосите. Красота, красота! Да.
Ей там стои. Ти бил най-кочанското! Кой надебно хулиган? Един път сме дошли. Може да не е за последно, да? Много хубаво. Тук е дяло. Малко се ще ме излизат клачите. На ти гребен сега. Оп. Вот. Опа. Скама ще пада ли тук? Нищо.
Много яко. Как го преходя не прав направо, не ми настръгнал. Той игра в отвод се разхожда и след него две щеки. Това е било шапката да бачи мен. Опа. Толкова си Кочан тук. Колко на Кочана? Аз от тук слязахам, от къде беше малко неприятно. Тук по-лесно даже. Не са да загрях, да. Оп, тук се вади камъка, не се дърпайте много на него. Да. Трябва да се забързат повече. Добре, смело напред. Не остана? Стига, маска.